Според Ньойския договор от 1919 година, България няма право на бойна авиация. Това определя забавеното развитие на военно-въздушните сили. Макар ограниченията да отпадат през 1938 година, вече е късно да се навакса загубеното време, тъй като до следващата световна война остава само година. България се присъединява към Тристранния пакт на 1 март 1941 година, а на 6 април от нейна територия германски войски навлизат в Югославия и Гърция. Това провокира въздушни нападения над страната, като са бомбардирани 25 населени места в България, а загиват 115 души. На 13 декември 1941 година, под германски натиск, Народното събрание самоуверено обявява символична война на САЩ и Великобритания. Очакванията са, че от този акт за България няма да има никакви военни последствия. Германските победи създават впечатлението, че краят на войната е близък. Действително военните действия през 1941-1942 година се развиват далеч от границите на България, но времето не е използвано рационално. Исканите доставки от Германия се изпълняват мудно, а от договорените изтребители Месершмит 109 пристигат само половината. Към 1 септември 1943 година българската военна авиация разполага с 267 самолета, но само малка част от тях са модерни, а другите са физически и морално устарели. Те са от различен произход – немско, полско, чехословашко, френско и друго производство, и за тях няма достатъчно резервни части. Ситуацията в небето над България се променя рязко в края на септември 1943 година, когато с овладяването на основни италиански летища, англо-американската авиация получава възможност да нанася удари по Балканите. В района на Южна Италия са струпани 1500 бомбардировача и 600 изтребителя. При това става дума за стратегическа авиация от тежки бомбардировачи, така наречените летящи крепости. Тежките загуби, понесени от тях в рейдовете към петролните рафинерии в Плоещ, Румъния, в края на 1943 година, пренасочват ударите към България. Чърчил смята да покаже на българите, че времето на символичната война е минало и е дошъл денят на разплатата. Възприема се в бомбардировките да участват британски и американски самолети, като при дневните полети екипажите са американски, а нощните са извършвани от английски самолети. Американските екипажи предпочитат бомбардировки по цели, докато англичаните по площи. Девизът на последните е: за да се унищожи нещо, е необходимо да се унищожи всичко. Първо Скопие и Ниш понасят съюзническите бомбардировки, а след това идва ред и на София. На 14 ноември 1943 година е първата въздушна атака над столицата, последвана от още няколко до края на годината. Бойната дейност на българската изтребителна авиация започва без необходимата яснота за противника, неговия състав и технически характеристики. Изтребителните орляци са въоръжени с самолети Доган, а други с Месершмит 109, но между тях не може да се осъществи тактическа връзка, тъй като Доган нямат бордови радиостанции. Честите закъснения в оповестяването на противника, непълната и неточна информация за неговия състав и посока, противоречивите разпореждания на земята, внасят объркване в действията на орляците и костват изразходване на безценно гориво, ресурси и усилия. При тези условия решаващо значение има инициативата на летците. При всички проблеми, устребните атаки на българските изтребители заставят обикновенно бомбардировачите да хвърлят безразборно бомбите и да се изтеглят. В ожесточените боеве са свалени доста вражески бомбардировачи, но загиват и немалко български летци. Димитър Списаревски прави първия въздушен таран в историята на българската авиация, жертвайки живота си. Смелостта на българските летци не буди съмнение. Пленени американци твърдят, че българските пилоти били много щури
и атакували от немислимо близко разстояние. Въпреки тези частични успехи, още тогава става ясно, че силите на изтребителите и противовъздушната артилерия са недостатъчни да прикрият столицата. Англо-американското командване отчита, че проведените бомбардировки са завършили с неуспех и България не е принудена да капитулира. Затова е решено да се нанасят още по-мощни въздушни удари, които да бъдат пренасочени от военни цели към пряко смазване на моралния дух на населението. Превъзходството на противника си проличава още в началото на януари 1944 година, а на 30 март срещу 450 бомбардировача и 150 изтребителя се изправят едва 24 български самолета. Очевидно е, че те няма как да попречат на огромната въздушна армада да извърши най-тежката бомбардировка над София. Загиват някои от най-опитните български летци, водейки бой срещу няколко противника. Има случаи, при които успели да скочат с парашут български летци, са разстрелвани във въздуха от американски изтребители. Следват въздушни удари по Дупница, Враца, Пловдив и някои села. С бортовите картечници са обстрелвани улици и дворове, а сред оцелените има и деца. Самолетите атакуват и пътнически, и дори санитарни влакове, като се води целенасочена стрелба по мирни граждани. Смята се, че са бомбардирани общо 168 населени места, като са пуснати близо 50 000 бомби. Загиват 1828 души, а хиляди сгради са разрушени. Нанесените щети възлизат на 24 милиарда лева. Поставените цели от съюзническото командване обаче не са изпълнени. България не е принудена да капитулира. Основната тежест в борбата с англо-американските самолети ляга на плещите на българските летци. Борбата е неравна, а съотношението на силите често е 1:50 в полза на врага. Изправени срещу смазващо превъзходство на противника, оставени без значителна помощ от германските съюзници, българските пилоти влизат в обречени въздушни битки, защото на земята загиват мирни хора. Защото България разчита само на техния героизъм.